Те тръгнаха, татко. Не са тук. Да. Отидаха при Ирина. Брачет? Юда за китайско сладко. Да, звънях ти за акаунта на картата да ти пратя пари. Да, нали знаеш, че малко карта е малко. Йордан Янков, Лойс, това ли ти? Не помня, брачет, чакай сега да вляза, чакай. Чакай сега да ти кажа, знаеш ли си посока? Чакай сега ще вляза. 30, 97, 90. Йордан Янков. Где се досва, бе? Тя няма да каже нищо с тебе сега. Да. Да, това е супер програма. Моето чувство, че не аз Коя коруция за чукинчки? Това са коруца, пълно пък. Иска си часто, но ще имаш че грешки. Благодаря. Не обърнях внимание, Лашо, аз се обичаш с Лауди. Аз съм да гледам. Още си лука? не знам малко тази ленка, трябва за какво се гледа и гледа. Час да минат това няма какво се от тук да се оправя. Няма смисъл да я спачи за изследване за броени. А е писал с 10 дена и я първи цяло. На кой той е кабел тук? Мирия, седмица аз тъзък съм дай някакви пари, си озик, към дай някакви пари, направо видео и за фира. И фармеш и... Ще му казала, обичаш ти разкареш. Пък аз, мънка да латин, мънка аз ник. Мънка пеше. Работата... Я мозг клас, обеш телефон. Окей, спокой. Казакам да му мържам по друго, още ако мозък. Смо до мънка и аз каза, че да мържава от майстори ти парля. Просто и... Но и чува сложно, обаче по навънгъза. Окей, добре. Аз ония ден я чух, бе. Чух я като каза на мама. Ядосах се първо, после ми стана гадно за нея, че тя се чувства пренебрегната. Аз викам, много лесно мога да я кажа много работи. Обаче ще се засегне още повече, пък е тънкобидните. Просто е гадно да яка се чувства... Тя, знаеш ли какво? Тя не е чак толкова, може би Наня то ще изучи ети всичко и да ти не ми кара. Тя малко много добре знае и аз и на вас казах същата е на Димо. Сега защо ти прави тези проблеми? Да, аз се разучавам за какво, например, точи да калантре чувства за какво. Каса кури алтани или алгерги, а си за каса е точно. Значи... Другото, което не съм ли бягал след децата и не съм ли давал, не съм правил, не съм такова. Не иска точно ти говориш, ще разправяш за Димо. Всичко е за Дида, аз съм настрани. Чакай малко. Аз ти сядаш, разкажа тънчо, има да по доктори да речи, ама... Не ме разкажа. Малко... Глупава тя. Ама, да не го наказал да се рече.